Сега, дечица, слушайте ме внимателно. Всичките го познавате, бащата на Павлина. Да. Той е бил мой ученик, аз съм го учила. И страхотно се гордея с него, защото той стана един достоен човек. Това е моята гордост, деца. Защо? Защото е учил, старал се, прочел е много книги, участвала в едно предаване, той ще ви каже кое, няма аз да ви казвам. И в момента той се справи сам, гледа си семейството, има самочувствие, уважават го в работата. Неговият директор, както моята директорка, се гордее с него. И затова искам той да ви даде добрия пример. Как когато се учи и искаме да получим знания, имаме любов към знанието, ние постигаме нашите цели. Ние винаги трябва да имаме цели. Нали така? За да постигнем добро в нашия живот. Да имаме добра професия, да може да се движим добре за нашето семейство, а и да имаме самочувствие. Така ли е, деца? Да! И затова съм поканила моята гордост, моят ученик. Това е неговата дъщеричка Павлина, познавате. Да говори за себе си, какво е постигнал в живота, през какво е минал и на какво е посветил своя живот. Здравейте, мили деца! Малко ще ви е трудничко, защото до сега съм говорил повече на големи хора, но днес имам тази възможност, тази чест да говоря и пред малките деца. На първо място да ви се представя, казвам се Димчо Асенов, на 28 години съм и съм от квартал Факултет. Всеки един нормален човек има трудности в живота. Но трябва ние като хора да се изправим срещу трудностите. Но сега за вас какво е най-важното? За вас най-важното е да се посветите на учението. Защото един човек цел живот се учи. Раждаш се ненаучен, цел живот учиш и все още не можеш да изучиш всичко. Радвам се, че в този ден мога да ви споделя част от историята си, от живота си, това, което съм преминал. Както вече госпожата ви каза, тя ми беше класен ръководител от 1 до 4 клас. И основата, която имам, е благодарение на госпожа Данча Манова. Тя положи една добра основа в живота ми, положи много грижи, както знам и вярвам, че и днес също на вас полага много грижи. С любов отгрижва всеки един от вас и много се радвам. Какво искам да ви кажа? Завършил съм средно образование, имам квалификация за монтьор на селскостопанска техника, след това учих в семинарията в Бенковски, богословска семинария, завършил съм, дипломиран проповедник съм, имам диплома, след малко ще ви я покажа. Но най-важното е да се посветим на учението. Защото без това ние да се изучаваме, не можем нищо да направим. Знаете ли, за образованите хора всички врати могат да бъдат отключени. И след малко ще разберем в тази тема, която сме подготвили тук. Но за тези хора, които не могат да четат и да пишат, които са неграмотни, за тях повечето от вратите са затворени. И тяхната работа, тяхното бъдеще е, ще го кажа направо, мизерно. Всеки един, който е неграмотен, който няма образованието, той е гол, той не може нищо да постигне в живота. Затова съм тук, за да ви насърча да учите, да се стараете, да бъдете послушни, защото сега, макар и да не разбирате, когато ще пораснете, ще дойде време, когато ще имате разбиране. И това, което днес правите, ще ви помогне за вашето бъдеще. Решенията, които взимате днес, са вашето бъдеще.
решенията, които са взели вашите родители, са това, което са в момента. Така че силата на едно решение може да промени съдбата ви, живота ви и да ви насърчи в бъдеще за живота. Всеки един от вас може да бъде добър, успяващ и всеки един от вас може да има точно това. Добър успех. Ние също като голями хора, ние също искаме добър успех. Знам и вярвам, че всеки един нормален човек иска добър успех, иска да бъде успяващ, иска семейството му да е добре от финансова гледна точка. Всеки един нормален човек иска да тръгне напред. Всеки един нормален човек иска да постигне нещо, задава си като цели и ги постига. Но знаете, точно това е темата, която избрах днес, малко да ви поговоря за нея, за добрия успех. Знам и вярвам, че ще бъда тази сутрин полезен за вас, полезен и за госпожата, която е директорката, която днес ни слуша и ни уважи да дойде тук, да бъде с нас. Наистина.